пряко в морската градина на Варна, откъдето ще предадем най-интересното от вечерната сесия на третото международно състезание CrossFit Варна Trawdown 2019, домакин на който е CrossFit Варна със съдействието на общината в морската столица. Над 220 състезатели от над 10 държави участват в това трето издание на CrossFit Варна Trawdown 2019. В момента ще наблюдаваме серия номер 5 при жените Masters Plus. Много интересни постижения видяхме в сутрешната сесия и в следобедната. Сега обаче предизвикателства пред дамите се увеличават. Аз съм Красимир Николов, а след малко тук до мен ще имаме и двама гост коментатори, специалисти при дамите и при силния пол. Елена Методиева и Ян Димов от CrossFit Варна. Главен организатор е Борис Трендафилов, който се е погрижил да има интрига до края на това състезание. Виждам, че и публиката се увеличава тук в морската градина на Варна. Сега състезателките в тази серия заемат своите места. В течение на преварата ще ви обясня какви движения трябва да изпълнят. Доста специфични са. Виждате за тези от вас, които не са наблюдавали предишните ни включвания, че до всеки един от състезателите стои съдия в жълт спортен екип, който наблюдава внимателно за изпълненията на стриктното изпълнение на отделните движения. Поне по предварителен списък, които имам в тази серия, са в коридор номер 2. Разбрахме, че в първи отсъства Юлия Дамлюк. В 2 е Сара Дитфелд. В 3 Андрея Баника от Румъния, която мисля, че също ще пропусне състезанието. Юлия Звягенци в 4 коридор. В 5 обърнете внимание на Елена Константинова. В 6 Кейти Кларк. В 7 Петя Димитрова. Ето, бедарен началният сигнал. Състезателите започват с напади, с вдигната високо над главата дъмпел, който е 15 кг. След като стигнат започват и набиранията, след като се изпълнят тези 10 напада. 15 набирания с брадичка, която трябва да е над лоста. Доста атрактивни изпълнения наблюдават и различни техники при изпълнението на това набиране. Ето, завърши състезателката в коридор номер 7 и сега отново с напади се връща към штангата, където ще направи 21 снача с първоначална тежест, ако не се лъжа 30 кг, след това тежестта пада. Ето, три от състезателките вече успяха да се върнат в първоначална позиция и отново започват с битка с штангата. 5, 6 и 7 коридор. Казах ви 5 Елена Константинова, 6 Кейти Кларк и 7 Петя Димитрова. В 8 Лора Николова, в 9 Лидия Петрова, поне по предварителния списък. 2 минути от началото на тази сесия. Рамкираното време е 7. За сега най-доброто постижение от предишните 4 серии, които минаха преди малко, постави за 6 минути и 4 секунди представителката на Великобритания Джес Дейвид, която наистина впечатли с много добри изяви във всичките движения. След изпълнението на тези значове отново ще има напади към висилката за набиране и след това по същия начин състезателките се завръщат, за да финишират с поредната серия от
изхвърляне на штангата. Виждате, това движение е абсолютно идентично с изхвърлянето в вдигането на тежести. Така съдиите следят стриктно, ако има грешка при изпълнението на напада, се връща за да до линията на квадрата и отново продължава, за да изпълни както трябва самото движение. Коридор номер 5, както ви казах, започва с втора порция набирания. Вижте с каква техника. Битката основно е между 5 и 6 коридор. В тази серия Masters Plus дамите на 35 годишна възраст, които в никакъв случай не може да ги наречем ветерани. Добре се движи и в четвърти коридор Юлия Звягинцева. Със сигурност се няма представителката на Украина и на Румъния в първи и трети коридор. Това обаче не прави на преварата по-малко оспорвана. Най-добре се движи, както ви казах, в началото на серията, пети коридор. Отлична форма показва 2 минути преди края на контролното време. Съседателката в коридор номер 5 и е с най-големи шансове да приключи първа в тази серия номер 5. Елена Константинова. Сега виждаме, че пристигна и Юлия Звягинцева в четвърти коридор. След поредната порция напади с тази, този 15 кг дъмпъл, наистина. Отлично време, отлично време. Почти се финишираха. По-малко от 6 минути подобриха постижението на Джес Дейвид. Браво на момичета в тази серия. Виждате, fair play, поздравиха се и двете. Наистина, може би в рамките само на секунда разлика финишираха. Сега също прави или не, има още няколко изхвърляне да направи Юлия Звягинцева, за да финишира. По същото време наблюдаваме пък в 7, 8 и 9 коридор мъка на висилката с набиранията. Също и на втори коридор. Последни секунди на тази серия. Е, нормално е. Не всички ще влязат в контролното време да изпълнят норматива, но със сигурност виждате и се убедени, че дават всичко от себе си. Максимума на това, което са способни. Аплодисменти за тези наистина прекрасни дами. Сега следващата серия вече преминаваме към по-високото ниво. Скелт при дамите, шеста серия. Със сигурност
вниманието ви трябва да бъде обърнато към румънската създателка Александра Оджок, която впечатли още в сутрешната сесия. Наистина с перфектна фигура и с страхотна техника. С лекота преодоляваше всички препятствия по пътя си. Да видим дали сега ще покаже същата воля за победа. Останете в тази шеста серия. В първи коридор русица Налбантова. Във втори Марина Кея. Кова, прощете. Трети коридор е, както ви казах вече, румънката Александра Оджок. Фаворитката поне в тази серия. В четвърти е Светлана Кропевец. В пети Олесия Хубенея. Ива Апарквулиева в шести. Елена Абделхади в седми. Вивиен Амерлинг в осми. Веселина Петрова в девети. И Донка Кустурска в десети коридор. Но пак отново ще ви повторя да съсредоточите своето внимание към трети коридор. Изключително атрактивна и качествена състезателка е румънката. Както разбрахме, една от водещите школи. Съдиите също заемат своите места. Вислава Петрова и Донкенкол. И още минута обучение. Последни приготовления преди тази шеста серия от третото международно състезание CrossFit Варна Traildown 2019, което наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. За тези от вас, които са предпочели в този слънчев съботен ден да останат пред своите телевизори, надявам се, оставате доволни от това, което виждате в момента. Много труд в тренировките са положили тези дами, за да бъдат на ниво. Последни секунди преди началото на тази серия. Ето го и старта. Започват, разбира се, с, както ви казах вече, с нападите с 15 кг дъмпел. Виждате разликата в темпото, което правят. Очаквано. Александра Оджок отново първа на оста за набиране. Виждате и с каква лекота ги прави. Ефектно, атрактивно и качествено, разбира се. Също адмирации за шести коридор. Прекрасно изпълнение на Елена Абделхади. 15 набирания трябва да направят. Така, дори ето изостава до румънката. Изненадващо може би, но с оглед на това отлично се представят и четвърти и пети коридор. Александра също приключва и сега отново ще захапе штангата. До нея отлично се справя Светлана Кропивец. Тук забелязвате, че темпото е различно. Всеки сам си определя след колко изпърление да си вземе отдих.
Оджок го прави след всеки опит. Има и две изостанали състезателки в девети и в втори коридор. Също виждам и в шести. Ива Апаркулиева там се мъчи на още. Да видим сега кой ще излезе най-бързо след сначовете към втория поход с 15 кг дъмпел. А, виждам, че има и проблем тук. Нелепа контузия в първи коридор, ако не се лъжа. Веднага медицинското лице е на място. Надяваме се, че да няма нищо. Някаква по-сериозна травма, разбира се. Ами, случват се и такива неща, уважаеми зрители. Предлагам да се върнем към спортната част. Където уверено сега в четвърти коридор се справя Светлана Кропивец. Успява се справи и с втория поход с дъмпела и отново на лоста за набирания. Повтарям, брадичката трябва да е над. Сега Александра Ожок също тръгва към лоста. Много е леко това като движение. Добре се справя за сега Светлана Кропивец. Почивка си взима Александра Ожок. Но явно е по-изморена от сутрешната сесия. Не показва това темпо, с което мачкаше своите съпернички. Сега обаче, ето виждате, техниката си е техника, но дали е останала достатъчно сила. Не успя да свърши с тайминга, с който започна. По същото време става горещо тук на спортната площадка Морската градина. Като машина е в четвърти коридор Светлана Кропивец. Приключи Александра Ожок. Връща се към втората серия сначове, но и водачката в четвърти коридор, дали има още малко според мен. Очаквам отборяването на съдията. Вие колко. Сега отлично изпълнение на набирания в пети коридор, виждате, от страна на Олесия Словения. Една минута остава до края на контролното време. Със сигурност няма да продоверят постижението в предишната серия. 5.46, ако не се лъжа. Приключи за 6 минути и 20 секунди Светлана Кропивец. 30 секунди има Александра Ожок, за да влезе във времето. Сега виждате, че на ръце е изнесена съседателката
която получи травма на Глезена, виждам от тук, но в крайна сметка видях усмивка на лицето и така, че мисля, че няма нищо сериозно да се надяваме. Последни секунди за тази серия. Успя ли в крайна сметка Александра Ожок или не? Да, успя с точно с контролното време. Наистина, виждате, на ръба на изтощението е вече. Сега очакваме и след кратка пауза се появят състезателките в следващата серия номер 7, където е най-високото ниво Ерхикс. В предишната сесия тя бе обединена с следващата серия 8 поради липсата на някои състезателки по обективни причини. Разбрах, че една от най-силните руски представителки не е могла да пристигне, проблем с визата и други такива проблеми, така че със сигурност може би ще видим отново една обединена серия. Серията ще бъде обединена, както и в сутрешния сеанс. Предполага се, че това ниво Ерхикс при дамите ще покаже най-доброто от всички представителки на нежния пол. Така, аз виждам, че на помощ ми се притичва отново една от най-добрите в Мастърса, Елена Метория, която имаше възможност сега да наблюдава какво горещо от мястото на събитието, може да ни кажеш. Имаше контузия тук, неприятно. Рядко се случва, може би, но за щастие без сериозни последствия. За съжаление, аз не можах да видя, понеже съдействах в последния коридор и дори не съм разбрала, сега чувам. Ами изнесаха я на ръце, но с усмивка на лице, това означава, че да, наглезена. Да, Богу, да. Че щом. Случва се явно. Ми случва се постоянно. И при най-добрите, да. Кросфита е доста тежък спорт и човек трябва наистина да е много добре подготвен, за да се избягват тия контузии. Въпреки всичко по време на състезания, знаете, адреналина е повече, хората бързат, не внимават и се случват такива неща. Да ни въведеш всякакво да очакваме от тежката артилерия при дамите, Ерхикс. Тежката обединена серия 7 и 8, да. Да, тежката артилерия ще бъде доста интересна. Имаме представител на нашата зала, Анита Стамова. Да, ще ни направи впечатление още в сутрешния сеанс. Много добре се представи. Коридора, да кажем. Тя е в четвърти коридор. Да, четвърти коридор. И не знам какво сте говорили по отношение на ивента. Запознати ли? Може отново да допълниш. Опитах се да обясня на зрителите, но все пак друга е да допълни професионалист. Обясних за нападите, както с 15 кг дъмпел, набиранията, 15 на брой, обратно връщане, след това снатчовете с тежестите само, не знам, първа тежест ми, че беше 30 кг или тук при Ерхикс е 40 ли вече? Сега, момент, само да видя, да, тук са, само че тук няма да гледаме напади с дъмпел, ще гледаме ходене на ръце, да. Това е уточнението. Значи те трябва да минат тази дистанция, която е до лостовете на ръце и тогава ще започнат да правят набирания, които са по-различни от предните категории. А когато категории паднат, се връщат до... Да, когато се паднат в квадратчето, трябва да се върнат обратно зад линията, за да си преминат квадратчето. Ръцете трябва да преминат
зад линията, за да може да се зачете. Изглежда лесно. Ами, никак не е лесно, повярвайте ми. След това набиранията при тях, виждате, започнаха, са доста по-различни от предната категория, къде, скейл, където имахме обикновени набирания. Тук набиранията са така наречени, че често бар набирания. Или състезателя трябва да удари лоста с гърдите си или още под, ключицата, и по-трудно, всъщ, да. Някъде под ключицата. Видях, че в шести коридор имитира твоето изпълнение диофилмското, така ли? Да. Ами имаме там доста сериозен състезател. Мисля, че от Украина, ако не се бърка, да, я... сигурно се е руско говоряща. За съжаление, не са много възможно да се запознаят с всички състезатели, но виждате, че показва да доста добри умения. Анита Стамова как се представя? Анита Стамова сега се представя също много добре. Прави Butterfly Chest Bar набирания, които също са доста сложни като изпълнение. Това са по-бързия, по-бързия начин набирания. Виждате до нея момичето с зелената тениска, не знам как се казва. Тя ги прави с така наречения Keeping. Keeping Chest Bar. При Анита Стамова виждаме Butterfly Chest Bar. Тайминга какъв трябва да бъде на няколко серии по 5 или как, в зависимост от как се чувства? Имат ли определени... Ами да, зависи, състезателя сам си решава дали ще ги накъса, дали ще ги направи наведнъж. Просто трябва да изпълни определената бройка, която е зададена в задачата. За съжаление, не можа да запази равновесие, да се надяваме сега да... Ами тя отскоро ходи на ръце, между другото. До преди няколко месеца не можеше изобщо да ходи на ръце. Това за нея е доста голямо постижение. Даже говорихме преди състезанието и тя каза, сигурно през цялото време ще вървя на ръце, нали? Но виждаме, че доста добре се справя. Успява и да се върне в момента към штангата. Втората серия с начове пак със същата штанга или се увеличава? Не, при тях тежестта е по-голяма. Те работят с 45 кг. Което е сериозна тежест. След ходене на ръце и след набирания и раменете, и ръцете са доста изморени. А тук контролното време отново ли е 7 минути? Да, както... да. Успя, успя, нали? Успя, да. Сега за радост на мъжката аудитория показва и перфектни форми. Да, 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 да. Терекот. Който си... Според теб, колко време е необходимо, за да влезе отново в ритъм за изхвърлянията или може веднага да почне? Ами трябва има... Според всеки състезател сам си определя времето за почивка, колко време ще му трябва, за да се възстанови дишането и пулса. Виждате, че и натежа сега штангата. По принцип, тая тежест не е проблем за нея, но след ходенето на ръце и след набиранията... Нещата вече изглеждат по съвсем различен начин. И се усещат по различен начин. Къде е най-голямата болка в момента ти, поне като от опит мога да споделиш? Ами аз от... По цялото тяло ли вече? Ами по цялото тяло и всеки си има мускулни групи, които са му по-слаби от другите и усеща най-голямо напрежение в тях. Предполагам, че в случая при тях има и много натрупана умора от предните вече. Сутринта плуваха, клякаха, правиха бърпита, след това имаха тежък клин. Доста е натрупана умората. Да, преди малко с теб си говорихме за Александра Ожов, като че не бе толкова свежи, колкото сутринта, явно натрупа се умората вече. Натрупа се умората, нормално. Бе изпреварена от една състезателка. Да. Слънцето също така, макар че днеска е... Деня е доста приятен, не е от най-горещи, но все пак... Добре, както и ти ми вметна преди малко, отлично се справи Елена Константинова. Тя постави, да, мисля, че най-доброто време до момента 5.46. Ами заедно с другото, да, момиче завършиха заедно. Да, като Елена просто много сериозно дръпна на сначовете или на изхвърлянията на български. Да. Това е доста силно движение и просто всеки си има някаква силна страна и силно движение и ако в задачата има движение, което не е толкова силно, след това наваксва с това, което е силно съответно. Да вмъкнем за тези перфектни фигури, какъв тренинг режим трябва да се спазва и Masters Plus спазват ли го още?
Пак ще кажа, че се зависи от състезателя. Повечето състезатели си имат хранителен режим. Задължителни са три хранения по средата с някакви закуски, но крайна сметка всеки сам решава за себе си. Лишенията е много ли са ли ограниченията? Ами алкохола не е много препоръчителен. Да, пък като видиш покрай да се... какво минава да, покрай... Зрителите могат да си пият каквото си искат. Да. А времето според теб добро ли е за провеждането на такъв ивент? Ами сравнително добро. Сравнително добро. Има слънце, няма дъжд, няма вятър. Има слънце, няма дъжд, имаше ветрец, който да разклажда, имаше облаци от време на време. Миналата година беше доста по-горещо. Единия ден с първия беше по-студено, но втория беше по-горещо. Ще видим отразява. Отразява се, предполагам. Много се отразява. Слънцето страшно много, знаете как ходите на плаж. Как се чувствате изморени, въпреки че цял ден лежите на хавлията. Какво да очакваме така малко в аванс да ни дадеш за утре за дамите? Какви движения ги очакват? Пак подобни, предполагам, ще има и до нови включени. Ами ще има, да, ще има нови движения. Ще имаме... Сега не мога обаче местно да следя, но... Да очаквате за ивентите, да. Така че не пропускайте утре пракото предаване на BioMB Action TV. Също все че... по-интересно ще става. Да, към финала, колкото отиваме. Всички вече имат проблеми с ходенето на ръце. Явно умората... Натрупала се доста умора, нормално е да... 4, 4, 3, 2...